което направите, да ми подуйте, ай, ти пък си отвикаш, не мислям за кой подпиле, Аз ще изгоня. Руси не ти изгоня, обаче вече стана и тишина. не, искам само нещо да кажа. Мисля, не искам да моля. Искам да кажа само нещо. Момчета, мисля, че съм се напил. Мисля, че съм се напукал. Що си оркейт, ще не мъркам. Искам! Дай я! Искам. Лек да куля! Аз се защото аз ти казвам. Свърши ли? Не. Мисля, че съм по-зло. Мисля, че съм пукал много. Не. Да? Оди си така. Тук, 3, 2, 5. Лек да куля! И... Маро? Ти поискаш да го снимаш? Трябва да плащам бързо. За тебе ли? Седна. Стоп. Лаке. То е утре. Аз съм ме забрал. Аз да правих по